футболен клуб Национал се превърна в така една от един стълб за детско-юношески футбол в България, в София и в цялата страна, с много деца. Господин Зарчов, вие сте треньор 2010 набор, 2013 набор. Точно тогава, където децата трябва да тръгнат към футбола вече на 10 години, на 9 години, на 7 години. Разкажете нещо повече. Ние сме говорили с вас и преди. Разкажете нещо повече за начина ни на работа и това, което правите с децата. Ами, за нас най-важното е в точно в тези възрасти, с когато децата са на 6, 7, 8, 9, това са най-важните години за едно дете. Там трябва да се предаде основата на футболните качества. Защото после след времето, ако не му дадеш основата, не отираш нагоре и си изпусна основата, не мога да построиш къща втория етаж, като няма здрава основа на първия етаж. И някъде на 15-16 години, като стигна децата, си казвам, ами това дете не може да спре топката или не може да поде. Ама то изпусва точно в тези години, в 6, 7, 8. Затова нашата цел в ранната възраст, в ранното обучение, началното обучение на децата е да спре точно това. Основата, всичките качества, всичките умения, които може да им предадеме, да може да им помогне във времето да се развиват. Точно това е началният процес, който според специалистите и според чуждестранните треньори и методисти е най-важния. Да, това е най-важното. Точно това, началното обучение да се хване точно всички сензитивни периоди на децата, се започва от самото начало и вече да изграждаш във всяка възрастова група, да фащаш сензитивните периоди и да стоиш къщичката нагоре. Хубавото е, че Национал има толкова много деца, свързани с футбола, подготвя толкова много деца и има интерес вече не само в България, в цяла Европа, с хора като господин Богомир Муртин, който вече е познат не само в България, както вече казах, има интерес от различни клубове в Европа. Това нещо как се постига и какво знаете за по този въпрос? Точно това е нашата цел. Не може да изкараме футболисти, които заслужават, които могат да играят на първото място. Ако един футболист може да играе извън България, зад граница, той трябва да отиде да играе това. Има футболисти, които не могат да прескочат границата, ще играят в България. Но възможно най-добрият футболист трябва да могат да излязат 16, 17, 18 години, да могат да се доразвият и да може по този начин, колкото повече футболисти излизат извън граница, толкова ще е добре за българския футбол. Така ли ще направим добър национален отбор, който да върне успехите на България? С деца, които са отишли навън, видяли се как се прави, тренират и вече да ги селектира един човек, който вече ще бъде назначен за селекционер. Ами ние можем да направим и национални отбори в България. С правилно обучение на децата, с правилна методика, с деца, които излизат извън България, които заслужават да се развиват извън България. Има деца, и които ще останат да играят в България, които нямат късмета да отидат или нещо се е случило. Но по този начин ще се развие със сигурност националния отбор на България. Добре, аз веднага искам да те контролирам и да те питам, защо Славия, примерно, спечели трето място в родния шампионат, получи правото да играе в европейските клубни турнири в Лига Европа и то след бараж срещу Ботев Пловдив, ето само с българи. Значи има шанси за родните, за футболистите, които играят в нашата първенство. Ами аз мисля, че повече клубове трябва да взимат пример на Славия, да дават шанс на повече млади футболисти. Има добри млади футболисти, които могат да играят на това ниво. Просто нямам представа какво случва в другите клубове, защо не дават шанс на тези деца, но със сигурност. Има клубове, които дават, значи Черно море, Варна, Славия, Ботев Пловдив, Черноморец, Бургас. Да, обаче трябва повече клубове да дават, за да може да има повече. Звездичка Бургас. Най-голямата футболна школа в Бургас е Звездичка. Ние ще правим скоро интервю с треньорите от Звездичка. Ето, това са хора, които работят и са почнали по някакъв начин, за да стигнат на това ниво.
Да, да, въпросът е, че трябва повече клубове да го правят това нещо, за да има повече футболисти, които, като тези от Черноморе, които отидоха в Спарта Прага. Повече футболисти да излизат в чужбина, да не са 3-4 отбора, ние избрахме 3-4 отбора. Трябва повече да са, които да развиват моите футболисти. Сега не само 2-3 клуба. Сега неволята ще накара и Левски да игра само с юноши. Нямам, какво мислиш? Нямам нея в този въпрос. Що? Виждаш какво се случва. Според мен е това, което се случва там, е продиктувано от чисто финансовата част. Така де, но... Това може да е плюс за футболисти? Може да... Нямам представа. Нямам нея по този въпрос. Добре. Ти доволен ли си от децата, с които работиш? Доволен ли си от начина, по който се подготвяте? От условията, които има футболен клуб Национал като тренировъчна база тук в Националната спортна академия в София? Нека хората видят. Ето, затова сме дошли да снимаме и теб, и други твои колеги, и самите тренировки, тренировъчния процес. Ами, аз смятам, че базата, която предоставя Национал, ми може би е една от добрите в София. Имаме балони, имаме изкуствения терен, затревен терен, който се ползва, парка. Нещата, които съм видял в чужбина, когато съм ходил на стажове, не се различават толкова много в тренировъчен процес, колкото в самата атмосфера на нещата. Спокойствието, начина на работа, няма го напрежението, няма гонето на резултати. Мисля, че това дава Национал. Спокойствие, добра база, добро обучение. Добре, харесва ми как говориш и дори ме пленяваш. Аз ако бях на възрастта на тия деца и на още по-малки, които ти тренираш 2010 и 2013, винаги бих се записал при теб. Ето това е нещо, което може да продължиш да работиш по този начин и да говориш по този начин. Да говоря, аз това, което казвам, го мисля и това нещо, като съм дошъл да започва преди 10 години в Национал, Национал ме обучил. Национал ми е показал правилния път и аз съм решил, че това е правилният път за нещата, затова работя в футболен клуб Национал. Нещата, които ги виждам, които съм ходил в чужбина и съм ги видял, мисля, че тук се доближаваме максимално близко до тях. Не сме измислили ние в футбола. Ние сме го взели от някъде и се опитваме да пренесем това нещо в тренировъчния процес. За мен най-важното е пак методиката, начина на обучение, работата между треньори и деца, база и спокойствието, че нещата ще се наредят във времето. Добре, благодаря ти за това интервю от сърце и успех ти пожелавам. Мерси много.